Segura. Ei, mä se... Браво, бе. Нашата тренировка ще направя с по-къса дира, без завой. Обаче нещо. Да дадем шанс. Все пак е да, този заек. Да, да. Заека беше много голям, значи. Мами, Златен, не се отказва, бе. Браво, бе. Прехотен! Браво, тетко! Кажи му, виж опашката му как е леко потисна. Браво, че, бе, браво! Браво, тете! Браво, бе, мамо Златен! Браво! Айде, браво, дръж здраво! Браво, тетко, браво! Браво! Сидни, мамо! Дръж, дръж! Сидни, сидни! Браво, тетко! Браво! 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 Ауф! Страхотен! Браво, бе! Браво, браво! Той заек почти колкото него.